Имал ли си чувството, че емоциите ти ще те убият? Плакал ли си тихо нощем за нечия чужда болка? Опитвал ли си се да се прекърнеш, а после чувствал ли си се виновен за това? Обичал ли си някого повече, отколкото себе си? Мразел ли си се за това, което си? Възкръсвал ли си, готов да заживееш живота на мечтите си? Ако отговори на поне няколко въпроса с да, то прекрасен човеко, ти си избран да бъдеш един от собствениците на моята стихосбирка "Обикната от болката". Защото тази книга, емпатични ми приятелю, не е за всеки. Тя е само за онези, които умеят да разголват душата си. Каня те на едно приключение в цели 86 страници, в което ще те запозная с моята гола душа. Такава, каквато трудно би могъл да видиш в днешно време, защото това да бъдем студени, безразлични към всичко случващо се, отдавна се е превърнало в мода. Обещавам ти да не спираш да мислиш за тази книга. Обещавам ти да успееш да почувстваш това, което почувствах аз в последните 2 години. Обещавам ти да бъда първата или поредната, която да ти потвърди, че не е срамно да бъдем себе си. Обещавам ти да възкръснеш заедно с мен от пепелта, готов за шеметно летене някъде из облаците на своята душа. Всичко ще бъде наред, заговарят ме несбъднати пиеси. Търся прегръдки за мен и сълзите по дирята на изгубените си адреси. Залез навръх униние мелодично, пазя се от спомена за себе си, завързана в капана на времето, оплаквам ги, самотните ми белези. Аз съм просто парченцето плът, което кара живота си да стене. Спират се пред мене сърцето, умът, без да знаят защо съм унизена. Грешница дори да ме нарича дявола, моите сияния ще го погубят за минути. Не дейте позволява да съм слаба, счупена, макар с вината си да съм навред прочута. Обичам те. Толкова много ми коства пред собствените си мисли да го призная. Копнеят е повече от всичко, което имам, но без началото няма да издържа до края. В другите дали съм влюбена? Не съм. Отговарям аз смело, без да се колебая, но щом появи се догадка за твоя парфюм, пак забравям, че пътя към тебе не зная. Нарече ли ме с нейното име? Или с думите си жални ме разруши? Аз зная, стиховете ти не са възхвала за нечии насълзени от студа очи. Аз ще си представя, че си тук и ще обещая на картината си мислена, в дъжда умислена и всета искрена, да танцувам и да пия в твоя чест. Опитай се да кажеш красива си на момиче, което цветята опява. Уви, щом то само не си го е казвало, на думите твои никога не ще повярва.
На мястото на онзи мъж студен, до мене на леглото, лишено от мраз, тази вечер в любовта си унесена, ще прегръщам силно детското си аз. Стих по стих приключи вече нощта и в края само любовта ни остава. Какво изобщо трябва на една жена? Един мъж, който да я обожава.